Как ще сме тръгнали на Блекхок, бе? Аз не го помна това. Само внимай да не лапнеш микрофона. Weißt du was, Pumba? Mir stinkt's. Oh, Entschuldigung. Nicht du, die zwei. Sie, er, alleine. Was hast du dagegen? Ich seh's jetzt schon kommen. Was? Sie ist das A und O. Wo? Sie werden sich verlieben, glaub es mir. Dann sind wir nur noch zwei. Oh. Die zärtliche Begegnung ist wie ein Zauberbann. Es ist ja so romantisch, aber das Desaster fängt erst an. Kann es wirklich Liebe sein? Im soften Abend. Slav jadi za dvojka, otnovo. И отново. И отново. Е, като отново отново не видим мъзна. На вас май ви. Николай. Цвети. И Николай. Аз съм Иво, това е Валентина. Ние сме заедно, гадженца сме. Елина съм, приятно ми е. Еми, по-малко и от двете. И двете. Ами, аз лично бих отговорил, че нашата приказка е изцяло порнографска. Имаме малко и ответа. Ние се обичаме безумно много, но в леглото сме много мощни. Ами, по-скоро аз съм красавец, той да извяра, защото да. Женете го. Е, да, бе. Само ми... Вълчо на бял кон. Да. Принц на бял кон с роза в устата. Ами, Комчо Вълчо, понякога мерита. За да ми стимулира сексуалния живот. Да, за да не вземе да се помисли за мъж. Еми, последствия са хващали и някакси извинението. О да, потече и кръв от носа не проработи. Еми, последната случка беше буквално миналата седмица, когато мислех, че няма никой в нас, се оказа, че брат ми е в нас и вратата беше отворена. А, добре, че питахте скандал, защото иначе 10 секунди. А, скандал. Нула. Тя си мисли как иска да ги готви. Какво? Тя не иска. Мама каза, че иска бебе, а тя не иска. И после... Его, и той иска да стане част от връзката. Ела, ела! Това е третия човек във връзката. Това е четвъртия. Ела, ела, си имаш нас, ела. Е, това е третия човек във връзката. Представи се. Не съм във връзката. Борис. Смисъл? Борис е третия. Валентина. Забавен, чаровен и... Забавна, чаровна и... И красива. Ми, беше много просто, трябваше да правя един курс към... къде беше? Към Каспичан, да, там някъде. И гледам нас посети на магистралата, естествено с любимите ми прашки. И сигурно няма да повярвате, обаче пуснал съм радио Веселина и звучи на Пепа Синя прашка. А те са ми сини прашки, така да, ги нося, ако искате да, мога да покажа. И той започва да ми пее, качва се в тира, който между другото е много мощен Волво. Да. Качвам го и така, той обича принципно всяка мацка, обича високи возила, джипове, ау. Аре беше? Аре де? Аре, Софио, сигурно.